Здравейте! Веднага след включването на Ради Любомиров от репортерската площадка в Министерски съвет ще направим второ такова от втората ни репортерска площадка. Тя е тук в Руския културен център. Бързам да ви представя веднага Петър Виденов. Той е носител на втори дан в олимпийското таеквондо. Каква е връзката, ще попитате? Тя е такава, че ние поглеждаме в бъдещето вече и в Олимпиадата в 2018 година, която ще бъде в корейския град Пьончанг. Господин Виденов, вие сте от Самоков. След малко ще видим демонстрация ваша и на вашите възпитаници. Как така направихте школа по таеквондо, там където традиционно се раждат добри скиори? Преди 10 години за първи път започнах с една детска градина в Самоков. В момента работиме във всички детски градини в общината. Проявиха интерес, има достатъчно желаещи, много момичета също и се справят добре. Господин Виденов, вашите възпитаници вече ви чакат на сцената. Заповядайте да ги ръководите в това, което те ще ни покажат. Благодарим на Петър Виденов. Аплодисменти!